you see, there's one thing which I don't like. А виж, тук има едно нещо, което не ми допада. That is the word maybe. Това е думата може би. There are no maybes here. Тук няма въпрос, няма място за може би. You do. Ти правиш. And you may propose that others may also do. И може да предложиш на другите също да започнат да правят така. But the situation we are facing. Но ситуацията, пред която се изправяме, is that we are not really informed to begin with. Всъщност ние като начало не сме добре информирани. We fall for the tricks of the consumer society. Ние продължаваме да се хващаме на триковете на консуматорското общество. This consumer society is full of addiction. И това консуматорско общество е пълно с пристрастявания. So I think number one principle is. И мисля, че първо принцип номер едно трябва да бъде. You do what you can in your area. Прави това, което можеш да направиш в твоята област. Because when you say maybe. Защото като кажеш може би. And you say maybe others could. Може би другите могат да направят нещо. No. Не. I will. Аз ще. From today. От днес. After I met the mamos from the Sierra Nevada. След като се срещнах с мамос в Сиера Невада. I have made it my duty to inform people. Аз приех за мой дълг да информирам хората. Just like I informed you tonight. Точно така, по този начин ви информирам. About the cause of the original people of this planet. За призоваването звън на първоначалните хора на тази планета. You see here you don't have them anymore. Виж, тук в много вече не съществуват такива хора. Няма. The Bulgarians, the Turks and everything who lived here originally. Тези, които първоначално са живели по тези места. They were eliminated. Те вече са елиминирани. Their language was eliminated. Техният език е бил забранен, елиминиран. And Veda Slovena was also prohibited. А Веда Словена също била забранена. I think for some time at least it was not allowed. Мисля, че поне известно време не е била разрешена. So we are very thankful that these people coming from such corners where the so-called civilization could not reach and not devastate them. Много благодарни, че има хора от различни краища на света, където цивилизацията още не е стигнала. И сме много впечатлени от тях. They are true authorities. Те са едни истински авторитети, които могат да They speak from the original law. Те говорят от първоначалния закон, първичния And закон. And look at that. И виж какво е това. They all agree with each other. Те всички са съгласни един с друг. They don't have big arguments between Alaska and Argentina. Те нямат големи разногласия между Аляска или Аржентина. Plus, they all believe in reincarnation. Плюс те всички вярват в прераждането. They all believe in the law of karma. Всички вярват в закона на кармата. They don't contradict their parallels in India. Противопоставят на паралелите си в Индия. The rishis and yogis up there. Ришите и йогите там. No. Не. It's all one great. That's why I call it the original law. Ние всички сме едно велико, затова го наричам изконния първичен закон. And I was requested to start an educational program. И аз бях помолен да създам, да стартирам образователна програма. That's called the University of Ancient Wisdom. Тази програма се нарича Университет за древно знание. Please open this is we have no air. And this is just now what we are doing. И това в момента, което правим, е точно това. And Krishna has given us great help. Кришна ни е дал голяма помощ. But I need two or three years more to show you something. Имам нужда за още 2-3 години да ви покажа нещо. Solid. Нещо здраво, стъпило. Well, what I have is already very solid. А това, което вече имаме, на практика доста стабилно. But for Bulgarians it's not accessible. Но за българите все още не е достъпно. It's in Spanish. На испански. Most of the Indian chiefs they don't speak. Повечето от водачите, вождовете, те не говорят английски. And whatever happened, but you can watch it. You can go to the website called Sabiduria Ancestral. Може да отидете на сайта, който се казва Sabiduria Ancestral. And you can put a Google Translator and you get the idea what's going on. Да схванете идеята за това какво се случва. We have already translated some big part of it in Bulgarian. Вече сме превели доста големи части. Okay, here's a representative. Ето един представител. Of the UTSAV.
на университета. I'm also behind. Аз също съм зад тази идея.